Шарки. Зумни на него, зумни на него. Зум на вас. Познайте за къде ви снимаме. Не. За YouTube. За YouTube. И Vbox 7. 7 Да. Мъцка. Тя ти мърете. Не мога да ги ям. Тон. Да, убива. Да. Значи, какво ще направим? Ей, тъй. Много се съжалявам. Ще не му кажеш. О, грешния. Леле, гледам какви дрехи има. Гледам какви дрехи има. Сега ще ви покажа паролата й. Аз Гледате ли сега? Първо е тука, после тука и после... Не съм го показала, бе. Щом не е втора употреба, значи е пета употреба. Циганьор тича. Микела ще ме липне. Подариха и Нирвана. Снимаме повече от 15-20 минути, даже повече. Кифо идва. Измърмала. Смърмалати ли? Ще се самоизящаш. Не, всъщност това е много добра задавка, като някой ти каза кифла, и ти отваряш геврек, поне в кифлата има сладко. Авай. Бъхчек. Бъхчек. Добре. Чакай да я оплези пак. Мисля, че не е законно да се снима продуктово позициониране. Не ме пука. Не, че не е законно, просто трябва в началото да напиша има продуктова позициониране. Няма такова. Да. Това е новата Нирвана. Не, Нирваната. А това са новите глупаци, само за 2,99, защото те не струват повече. Да, толкова не струват. Прави сте, ще намалим цената на 2 стотинки. Може и една, може и 0,0. Ма какво снимаш тези вики? Те не са свине като ние там. Какво става? Това като чопа са връза. Защото който има минута. Идиотите си говорят за математика. Ванина. Идиотите си говорят за математика, това от което разбират най-малко. Стига се снимала. Не снимам тебе. Апаратите. Аз не снимам това. Я да ти снимам това. Да имам продуктово позициониране. Чакай бе. Дай, добре. Може да напишем в описанието с този продукт има. Добре. Този продукт има Този продукт има позициониране. Нея има позициониране. Тя има брекет. и Нирвана. И яде Нирвана. Feels good to be a gangster. Ще се проверите? Това ще бъде много интересно клипче. Старт! Аз съм тука. И снимам. Аз се преби да е по-смешно. Само да си посмява. Пускай! Кръг.
НФ. Отрязах ти главата, между другото. Ме тя каза пускай. Аз я пита дали е сигурна, тя каза да. Не ми сигурна тогава. Тогава нямаш да приемеш. Това е опасно. Слънце! Слънцето се вижда. Пребих се. Съди с крака. Къде да го Мотел. дигни го? Да си идвам при навалицата. Ще снимам газа. Да слизам. Бомба. Това няма го режеш. Напротив, ще ядеш за каквото си искам. Преди път, че... Не. Защото не ги давам. Степанари играят на волейбол. Утро са се слонили. Това дори не е волейбол, това е футбол. Почнахме ли? Да. О, боже. На пинг-понг. Пинг-панг. На пинг-панг. И аз стой там да виж дали се виждам на най-горния клас. Отивам. Михайла цялата се вижда. Стой. Ръцете ми виждат ли? Не мога да видя. Да. Той вижда ли? Стой да видиш дали се вижда. Виждам ли? Ми, сигурно. Да, виждаш се. Цялата. Да. Чакай, ще не мога. Нали това всичкото ще го изредиш? Браво. Човек, много ми е гадно, че... За какво? Приходваме, училище. На всички им е гадно. Аз чопля смола. Имаш и тук или там? Ще чопля смола. Ах, не, спира клипа, не ми харесва. Да спирам клипа? Да. Аре, ма. Не ще! Извади телефона, за да ще. И че... Не съм номер едно. При клипа, ма. Не, ми пуснах нов пе. Ма! Има едно листо на там. Фурнете! Дръж! Ще ме пребиеш. Аз Готова ли си да фанеш? Не, слизам. Дръж! Това не го хванаха, ма беше смешно. Няма. Пази си краката. Това ще е трудно нещо. Извините. Се преби. Здравей, Ванеса. Здравей. Нещо. Държи се, мятам! И ще има ти... Аз съм на мес. Ще има ти... Върху Валес. Снимай. Снимам. Да. Телефон ми беше здрав. Ако ти се... Не ти се вижда. Аз снимам от потъгъл. Пускам го. Да го пускам. Пускай. Чакай. Един, две, три. Да. Много голям. Сега дами и господа. Не се получи. Само да го пусна.
После ще го тренирам. Добре, последен път помятате, защото после ще пием. Не много красиво такова. Снимай ме тук. Снимаш ли? Гледай, снимай. Сега ще нацели точно да първо. Сега почна ще гледа. Ще го гледам. Ще да не видя. Стани, беше много хубаво. I'm sexy and I know it. Аре, пей. I'm sexy and I know it. Тук това дори не беше толкова да. I'm sexy and I know it. Биби, псуваш ли ме? Нещо. Влачиш ли се? Пиян през нощта. Не. Щото аз да. Верно ли? За лудница съм. Това го знам. На дъното съм. Удави ли се? За никъде съм. Браво. Та-та-та. Това го знам. Биби, псуваш ли ме? Не. Ще престанеш ли? С апаратите. Ей. Аз ти снимам ушото. Новата ни линия за красиво ушо. Къде? Новата ни линия за красиво ушо. Нечистено. 20 години. Смешно леко, други. Хора. И това беше от клип. Надявам се да ви е харесал. На Вани хареса. Нали, Вани? И на Мишто й хареса. Нали, Мишо? И чао-чао от мен. Не мога да спра кадър.